На домакините. Този път дистанцията бе сериозна. Шанс тук за Лудогорец и спасяване на Баривиера. Михаил Александров бе оставен абсолютно сам в наказателното поле на Литекс. И тук съвсем спокойно резултата можеше да бъде открит. Това изпълнение на статичното положение изненада домакините. Те не бяха подготвени за подобно развитие. Видяхте как много бързо топката се озова в Михаил Александров, който обаче пропуска. Добро начало. Дяков към Анисе. Интересна неговата позиция в днешната среща на левия фланг. Разбира се, ще има случаи, както и сега, когато той ще действа в средата на халфата линия. Още един пропуск. Марселино бе абсолютно непокрит на границата на вратарското поле. Отново Винисиус Баривиера отразява този опасен удар. Почти от тупор бе нанесен той. Но Литекс отново оцелява. Ето го повторението. Виждате позицията на Марселиньо. И Миланов внимаваше за присъствието на Безяк. И реално той бе взел добра позиция, но Перес... Милчо Ангелов добре се сгърди към Недялков, който отправя изстрел. И неубедителна намеса на Чворович. Шута не бе толкова силен и реално бе в обсега на вратаря, но Чворович подцени тази ситуация, което затвърждава впечатлението, че то колебли в изявите си от началото на сезона. Чворович пази при гостуването в Стара Загора на Бероя и тогава имаше вина за първото попадение. Хубаво центриране сега. Няколко футболисти на домакините атакуваха топката. В крайна сметка тя премина далеч от целта, но се създаде впечатление, че Илия Миланов може да изведе Литекс напред в резултата. Още веднъж неубедителният начин, по който Чворович Асприля центрира. Хубаво подаване, разбъркване в наказателното поле на Лудогорец. Топката е във вратата, но преди това имаше сигнал за засада. Чворович пострада и ще се нуждае от медицинска помощ. Това е сигурно. Ние очакваме с нетърпение повторението, за да видим имаше ли засада или не. Тук такава няма. Доста опасна бе играта на Бьорн Йонсен, който категорично фаулира вратаря на Лудогорец. Това е видно, но позицията, от която се намирам, ми се стори, че знака на Станислав Тодоров е за засада. Честно казано, разположението ми е такова, че не успях да видя дали страничния съдия вдигна флага си. Но така или иначе, като цяло, напълно нормално бе този гол да бъде отменен заради начина, по който Бьорн Йонсен атакува Чворович. Така че едва ли от Литекс може да има някаква претенция за този отменен гол. Още веднъж влизането на Бьорн Йонсен. Това дори заслужаваше и жълт картон, поне за мен. Едва ли имаше умисъл, но пък Асприля отново е зад топката. Този път директен изстрел. Чворович отново показа колебания. За миг изпусна топката, след това се намеси. Жуниор Кайсара. Добре към Безяк. Сега малко повече свободно пространство за футболистите на Лудогорец. Изстрел от дистанция на Златински. Твърде слаб. Топката попада в Анисе, който също опитва шут и той бе доста по-опасен. Добро решение на халфа на шампионите, който не се поколеба и отправи хубав изстрел. Той премина може би на около метър в страни от вратата, но се получи плътен и добър шут. Липсваше единствено точност.
толкова атрактивно, колкото първото, но това надиграване в тактически план е безкрайно интригуващо. Сега възможност за Лудогорец. Ешпиньо към Безек. Шанс тук за словенския нападател и пропуск. Трети сериозен пропуск за Лудогорец от началото на матча. Тук гостите направиха всичко както трябваше. Топката бе отнета, чудесно меко подаване на Ешпиньо и хубав изстрел от движение на Безек. Че Безек просто не играе с настроение, не се наслаждава на играта. Днес не бих казал това, той изглежда напълно отдаден на каузата на Лудогорец, но в случая преди малко просто нямаше шанс. Още една хубава атака на гостите. Анисе много бързо се изправи Дяков и отправя изстрел от дистанция. Претенции за Дуспа такава няма. Доста сериозно е атакуван Станислав Тодоров. Първоначално е на път да осъществи натиск, макар и все още в начална фаза, но този път в рамките на няколко минути вратата на Винисиус Баривиера е поставена под сериозно напрежение. Да видим. Своята работа в дефанзивен план. Факт е, че имаше няколко ситуации за Лудогорец, които Марселиньо, Михаил Александров и Роман Безек пропуснаха, но като цяло повечето нападения на Лудогорец изглеждат предвидими. Литекс изглежда като отбор, който е подготвен да ги спира. Абел Анисе междувременно получи жълт картон, а Литекс опасно атакува. Иван Горанов се бе включил в това нападение, но не успя нито да шутира, нито да подава, нито да подаде тук. Може би по-доброто решение беше шут към Златински. Поредна постепенна атака на Лудогорец, в която има серия от къси подавания. Тук Исара не успя да се освободи от Недялков, след което далечен шут, който не представлява трудност за вратаря на Литекс.